как ты ты обичам, ще те открадна. Ако ми попречат, ще ги убия. Дяволите плачат, че те нямат. Питат ме за теб, сърцето ми те крия. За тебе ставам зяр отма, хапя като кобра. И на себе си не мога да помогна. Само аз мога да те правя и доволна. И бясна, и после да те кротна. Беше непознато, беше десперадо. На легото ми гърмя като гранат.